През 2010 година, във връзка с 175 годишният юбилей на първото българско светско училище, училището на Априлов, и благодарение на дарителската помощ, стаите в Априлската гимназия се превърнаха в учебни зали, които имат своите имена и своите покровители. Васил Априлов, патрон, първи спомоществовател и благодетел на Априловото школо, не жали сили и средства, за да помогне на своите братя българи да намерят пътят към просвещението и науката. Неговите думи и днес звучат, и днес будят умовете. Аз ще счета себе си за най-счетлив от човеците, ако като первай, дето дигнах гласът си за тяхна полза, според силата си и способът си, стана причина на грядущите времена на благословението им. Училището не се прави от зданието, а от преданието в него. Николай Палаузов е вторият, както го нарича доктор Петър Цончев, основен камък на Габровското училище, търговец, съратник на Васил Априлов. Въпреки скромното си материално положение, се съгласява да отделя по 2000 гроша годишно за построяване и издръжката на Габровското земно училище. Николай Палаузов се явява и първият изпълнител на Априловата воля, изразена в неговото завещание. Школото, който двамата с Априлов съграждат, се превръща в люлка на новобългарското образование. С тяхна помощ се урежда и първата в България училищна и обществена библиотека 1840 година. Юрий Венелин, украински славист, българист, фолклорист, етнограф, филолог. Неговият живот и дело вдъхновяват Априлов да се обърне към българското, да прозре необходимостта от просвещение на българския народ. Още по-непростимо е за нас да забравим българите, от ръцете на които сме получили кръщение, които са ни научили да пишем, на чието природен език повечето от нас са писали до времето на Ломоносов и чиято люлка е неотделимо свързана с люлката на руския народ. Издревния наиншния България, 1829 година. Този труд прави известно името на българите сред по-широк кръг от руската общественост и повлиява на много българи, между които и на Васил Априлов, да създадат своя народност. Неофит Рилски. Когато е реч за нашата педагогическа и философологическа мисъл, както и за нейното използване в делото на народното образование, което изигра решителна роля в историята на българското възраждане, не може да не се отреди едно от най-първите места на Неофит Рилски, по когото се сливат хармонично научното знание с умението да бъде предадено и вседадено от другите. Неофит Рилски със светското име Никола Поп Петров Бенин е първият учител и автор на учебници в Априловото школо и първият, който преподава по новата взаимоучителна метода. Съставител е и на първият училищен правилник, който със строгостта и точността си впечатлява и днес. Автор е на първата българска граматика. Райчо Каролев, български просветен деец, учител, политик и един от учредителите на Великото народно събрание, историк и богослов, министър, един от първите възпитаници на Априловото школо и него стипендиант, първи директор на първата смесена гимназия по българските земи от 1872 до 1875. Произнася паметното слово към първия випуск на гимназията на 29 юни 1875 година. Иван Гюзелев, български просветен деец, математик, политик и философ. Той е един от основоположниците на гимназиалното образование по физика в България, министър на народното просвещение 1880 година. Той е сред първите учители по физика, висше образование до освобождението. Завършва физико-математическия факултет на Новоросийския университет в Одеса. От 1871 до 1876 година е учител по математика и физика в Априлската гимназия в Габрово, както един от авторите на учебната програма в училището. Доктор Петър Цончев. За да се изгради нещо трайно, трябва добре да познаваме миналото. Известен лекар, общественик, писател, краевед, възпитаник на Априлската гимназия. Учи медицина в Киев, един от първите училищни лекари
и в същото време и учител в Априлска гимназия. По негова инициатива в гимназията се създава историографско дружество, директор е на Народното здраве, член на Върховния медицински съвет, дарител на Народната библиотека Априлов Палузов дарява и 300 000 лева и за построяването на гимнастически салон към Априлската гимназия. Както сградата съществува и до днес, и това е настоящия физкултурен салон на Националната априлска гимназия. Интересува се от историята на Габрово и издава два значими труда – и стопанското минало на Габрово и из общественото и културно минало на Габрово. Тодор Бурмов, първият министър-председател на новоосвободена България, поканен да заеме този висок пост лично от княз Александър Батенберг. Тодор Бурмов произхожда от известен габровски род и е един от най-образованите и най-високопоставените мъже в България в първите години след освобождението. Завършил е Духовна академия в Киев, бил е редактор на списания и вестници и кореспондент на няколко руски издания, народен представител и в първото Велико народно събрание. Тодор Бурмов е роден в село Нова Махала, днес квартал на град Габрово. Първоначално учи в Габрово, възпитаник е на Априловото школо. Алеко Константинов, известният писател и фейлетонист, авторът на До Чикаго и назад, Бай Ганьо, По изборите в Свищов, основателят на организираното туристическо движение в България и един от най-моралните авторитети на своето време. Също е възпитаник на Априловото школо. Спомените си за Алеко Пенчо Славейков пише: но честолюбивият му баща, заможен първенец гражданин, ще е смятал, че синът на Иваница Хаджа Константинов ще си е по-на мястото да учи в чужд град, отколкото да другарува с разни гореливи свищовлийчета, и взема своят 11 годишен син и го отвожда в Габрово да продължи науката, знаменитата по онова време тамошна гимназия. Цветан Радославов, авторът на химна на Република България, който и до днес звучи навсякъде по света, също е възпитаник на Априлската гимназия, както и учител в нея. Мила Родино е песента, която от 1964 г. е официален национален химн на Република България. През 1888 г. Радославов става учител в Априлската гимназия в Габрово и неин библиотекар. Организира екскурзии, ръководи училищните концертни и театралните представления. Ето един интересен случай. На 24 май 1920 г. цар Борис приема парада на учащите се. Съгледал в колоните своя бивш учител, царят с висок глас се провиква: „Здравейте, господин учителю!“ Радославов не чува и тогава царят спира манифестацията, пресича ученическите редици и протяга десницата на учителя с думите: „Поздравявам ви с нашия най-голям празник, скъпи учителю!“ Петър Мутавчиев, възпитаник на гимназията, и известният български историк, баща на писателката и също виден историк Вера Мутавчиева. Роден е в село Боженци. Специализира византийска история и гръцка палеография в Института по византиология и новогръцка палеография към Мюнхенския университет при професор Аугуст Хайзенберг. Чете курс лекции по история на Сърбия, Румъния и Османската империя до 16 век. От 1925 г. до 1941 е редовен сътрудник за Източна Европа в престижно германско списание. Избран е за извънреден професор в Софийския университет, член на Българска академия на науките. Рамбо Силек, бяла с предната каштурка, с две лепи отпред. Тука майчина милувка, сетих най-напред. Един от най-обичаните детски писатели, авторът на бяла с предната каштурка, Патиланско царство. Я кажи ми, облачеле бяло,
превърнало се в химна на всички българи по света, е роден в Габрово и също е възпитаник на Априлската гимназия. Рамбо Силек завършва Априлската гимназия в Габрово 1904 г. и известно време след това работи като учител. Своите малки ученици той написва първото си детско стихотворение «На косичка», което е било публикувано в списание «Светулка». Следва славянска филология и право в Софийският университет от 1908 до 1910 г. Завършва право с докторат в Брюксел, Белгия, 1916 г. Работи и като адвокат, но обичта му към децата става причина да започне да пише за тях. Академик Димитрий Лихачов, известният славист, филолог, културолог, нарича България държава на духа и става вдъхновител с идеите си за хуманитарното образование на първите хуманитарни програми в Национална априлска гимназия. Световно известният учен посещава България през 1988 г. и предварително пожелава в програмата му да бъдат включени Габрово, Етъра и Априлската гимназия. Ето какво споделя пред учениците тогава. Културата е и литература, и изкуство, и точни науки. Хуманитарната култура лежи в основата на техническите науки. Без нея техническите науки не само че ще изостават, но може да служат и на злото. Защото хуманитарната култура развива нравствеността. Интелигентността не означава само знания, но и способност да разбираш другите. Това е духовният завет на големият учен към учениците на Априловото школо. С това той е спечелил мястото си в галерията от имена на будители, които паметта ни увековечава, като пази имената им живи сред нас.